много близки хора, каквито са Лидката и Любо. Приятно ми е също така да виждам лица, които идват от Горско Косово и се усмихват и знаят за какво ще говорим, защото вече познават мястото. Първото, което искам да споделя, вече мога да почна по делата. Първото, което искам да споделя, е потвърждение на това, което казах миналата година, то ще бъде в рамките на 3 минути. Да, продължаваме да вярваме, че човек се нуждае от чист въздух. Тук нямаме вече капка колебание, че той е създаден така, че труповете му се нуждаят от кислород. И няма как това да бъде променено в последните няколко хиляди години. Не се е променило и едва ли следващите ще стане. Което е един сериозен, много сериозен повод за размисъл към, отправен към градските хора, да заобичат малко повече друговете си и да си помислят дали не е добре да направят нещо за тях. Второто нещо е чистата вода. Дори водата, която тече от крана при нас, има един човек в селото, който е, задължението му е да сложи от време на време малко хлор и казва един път вече, ако за сета слагам по нея. Тоест, системата в селата не е заинтересована да нанесе големи щети по проста причина, че те се обезлюдиха. Няма толкова много хора в селата и са само старци. Те вече са безопасни за нея и за нейното оцеляване. Хората в града са тези, които са под прицел. Те се отразяват, те се хранят с нечиста продукция. И аз няма да ви разказвам тук как всичко ще се оправи с магическа пръчица и всичко ще стане много добре. Наистина ще се оправи, ще стане много добре. Но няма да стане отгоре, нито с парашут, нито с магическа пръчица. Ще стане както е ставало винаги през цялата история на човечеството, поединично, един по един. Един ще се събуди в понеделник, друг във вторник, друг другия месец, четвърти до година. И един по един ще излезем от експеримента наречен град, тогава, когато не искаме повече да участваме в него, когато не ни е интересно това, което се случва, когато сме се наситили на молове, чанти, обувки, токчета, коли, 18-ти етаж, парно, всичките тези неща, когато ги опитаме и кажем, това ли е живота? Има ли нещо друго отвъд това? Тогава правиме крачката да опитаме другото и аз мога само да кажа, че то се нарича рая, то е прекрасно, но не е само по себе си, трябва да работи се за него, защото нищо не е даденост. Всяко нещо ни се дава, но ако ние го усъвършенстваме, поддържаме добре, в добро състояние, го ползваме. Когато го занемарим, то става една излишна и ненужна вещ. Същото важи и за начина ни на живот. Живота в града може би позволява пауза, отпуска. На село няма, защото там работи друг закон, закон за точното време. Ма днеска нямаш настроение, да, бе, утре ще вали. Ако днеска не я свършиш тази работа, като вали 3 дни, ти можеш така да си загубиш продукцията, житото. Има си цикли, има вселенски цикли, които движат. Градският човек ги е позагубил, но добрата новина е, че като излезе от града, те се възстановяват бързо. В този ред на мисли, преди да продължа по-нататък, искам да подкрепя идеята на Любчо и на Диана, която е градина Вита. Преди човек да си продаде апартамента и да отиде на село и където ще каже, кал, губи ни потуши, какво е това нещо, няма асфалт, дубки, не искам да живея така. За да не получи шок от разочарование, защото има и такива хора, които прекалено вече силно са се страснали с градските условия и не могат лесно да отидат на село. Любчо и Диана предлагат един такъв трамплин. Отиваш в градина Вита, ходиш там извътре, калта, в бодлите, със сигурност има и трънки, със сигурност има треви, със сигурност не всичко е строение една след друга марули. И тогава, като си мушнеш ръцете в земята и ти се напълнат ногтите с пръст, разбираш, ставаш ли ти за тази работа или не. Аз все още работя с ръкавици, не мога да си намуша ръцете в земята. Една година по-късно нямам развитие по този въпрос, продължавам да работя с ръкавици, но пък по-малко питам какво да правя.
От миналата година само слагах ръкавиците и търсих някоя жертва да я питам всяка влеза вътре какво ще права. Сега на 50% знам какво ще права. Надявам се до година, като се срещне отново, да вече да ви кажа, вижте какво, аз съм един завършен земеделец, има малко съмнение, но може пък чудеса стават всеки ден. Животът на село не е играчка и горещо ви препоръчвам да отидете някъде за някакъв период от време, както направи Диди, както направи... Да не ги изборявам тук хората, които са идвали, вероятно са ходени на други места, други от вас. Отиваш първо тази събота и неделя да видиш тая работа с птичките, пеят цяла нощ, добре ли? Спи ли се така? След това отиваш за една седмица там, пипаш земята, кал, едно друго, пръс, гумени бутуши, дъжд, да видиш там как стои. Пак не е лошо. След това иди за... вземи си цялата отпуска, ако все още си на работа. Вземи една-две седмици неплатено, стани един месец в силния период, който е летния. И след това вече можеш да кажеш, сам няма да тръгна, но ако отидеме двама или две семейства, и идваме вече тук на темата, защо е родово имение Жар и защо не си направихме ние просто една селска къща и да си живеем тихо кротко в нея и Ицо знае всичко там за земеделието, конете не обслужват, даже практически нямаме нужда от коли, нищо нямаш нужда като затвориш цикъла на село. Защото ние по-големите хора, големите деца имаме нужда от общуване с други големи деца, пък малките имат нужда от общуване с природата, земята и деца също така. Скоро дойде един, отваряме една скоба, дойде един човек при нас, който е живял 10 или 12 години, не си спомням, в Америка. И синът му е получил синдром на пълна зависимост от електрониката. Аз не знаех, че има такава болест. И ако два дни, ако му се вземат всичките електронни работи, той спада в криза, след което пада на земята и получава конвулси. И като епилепсия, казвам, без пяна, казвам, ти се шегуваш. Той е сценарист, режисьор, човек, който не е дошъл да се шегува с тези неща. Те са сериозни неща. И даже дойде да изследва вероятността да прати там сина си при нас, но то си... Какво ще правим всякакъв случай? Това ни откъде ще извадим електронни работи? Ние нямаме дори телевизор. И като му се даде за няколко часа и се оправил. Значи до какви, извинявам се за думата, но до какви извращения и аномалии можем да се докараме, когато твърде много се отдалечим от естествената си среда. Чиста храна, чист въздух, чиста вода, чисти взаимоотношения. Не искам да говоря негативни неща, идват най-различни хора с най-различни проблеми. Нито един от тях не е продукт на селски начин на живот. В селото проблема е друг, т.е. една дума се казва невежество. Там невежеството е по-голямо. Невежество от гледна точка на това, че няма никакви задръжки, че се отгледа опозленцето и след това да го изяде. Това е нещо за мен е потресаващо. Нали? Се едно си издеш децата, те вече нали, пораснаха, детството им свърши. Всеки има нали, своя гледна точка по този въпрос, но когато създадем общност, ние можем да се бъдем полезни за неща, които сам мъж не може да свърши навън и двама също биха се затруднили. Но трима-четирима мъже, искам много да се отърва от него, да. Тази електронна играчка. Да, и аз трябва. Нямаш така пристрастен. Не, даже много са ми излишни. Всяка година се обещавам, че ще се науча с компютрите по-добре да се отнасям и те към мен съответно, но още ми е в програмата. Така, чува ли се? Добре ли е? Може без да запитам. Добре, благодаря ви. Да, виждам четирима, петима мъже заедно като се обединят, какво могат да направят. Това е просто... това е истинско удоволствие. Да дойдеш и да видиш в момента е така. Три семейства сме, три двойки, които са постоянно вече месеци наред. Пет месеца с нея заедно. И има още едно момиченце, което е за цялото лято там. И Нейцо обещам за известно време и той дойде да се включи. Но защото му е интересен проект, с който имахме така едночасово събрание, което продължи 3 часа. И той стоя накрая гък ни каза и като се тръгва да каза,
може ли и мен да ме включите някъде да участвам в нещо? Всичко е толкова интересно. И като излязахме навън, казва, много е интересно, толкова интересен е този начин на живот. Защото постоянно се експериментира. Значи, започвам с базовата реплика. Живота в общност изобщо не е лесен. Значи, изобщо не е лесен. Не знам дали има по-трудно нещо от това. Всеки от нас има някакви убеждения, възгледи, вярвания. Една част, които са резултат от неговия опит, житейски наблюдения, а друга част е резултат от възпитанието. Казал му е така, дядо му, майка му, училището, учителите, и е повярвал и продължава да вярва в това. Да се раздели човек със своите вярвания, убеждения, изобщо не е нещо лесно. Всеки, като, ако се върне назад в някакъв период от живота, когато се е опитвал друг човек да го убеди да прави нещо различно от това, което прави, ще види колко голямо вътрешно съпротивление имаме към това някой да ни каже, че не е добре това, което правиш. В същото това време обаче, ние сме всичките там заедно, имаме няколко общи цели и ние трябва да ги постигнем. А ако всеки си прави както намери за добре, ние не можем да работим в екип. Когато не се работи в екип, резултатите са нижни, ако изобщо има такива. Тоест, търси се, сега ще дам конкретни примери от живота ни в общността. Той не може да е моя, да аз го изключа. Ето, с електрониката идеално съм се справила. Да. Първоначално живеехме заедно и се хранихме заедно. Има три кухни на пълно оборудване в имението, но решихме, че ще сме заедно. И сега един не обича, аз не обичам никакви подправки, освен Джоджан. Всичко останало го приемам така. Но от уважение към човека ще го хапне, няма проблем един-два пъти, но то не е един-два пъти, това вече ние, аз там живея, това е моя живот. Следователно, за да не обида домакините, които обичат да слагат по много от всичко, реших да готва аз. Добре, ма колко дълго можеш да готвиш за 10, 12, 15 човека с гостите, понякога 20, като дойдат повече. То ти практически не излизаш от кухнята и живота ти се превръща, ти ставаш готвач. Значи не е така, не е решението такава. Решихме да опитаме всеки да се храни в тяхната къща. Идите вода. Така, кой където живее, разделихме се по кухни. Да, ама много се охлади пък общуването. Съвсем започнахме да не сме сигурни изобщо другия човек, какво обича, какво мисли, какво иска да прави. Започнахме да не се засичаме. Не може и това не сработи. Сега сме в периода, в който единия ден се храним при едните, другия ден при другите. И третата жена каза, аз много ви обичам, не искам да ви отровя, затова аз няма да ви готвя. Дума да не става, казва. Каквото искате, макарете да правя, но няма, имам добри чувства към вас и не мога да ви нагоща. И другото един-два пъти нагощавала и права жената. Виждаме, че много се старае, но някои работи ви дават резултат. И аз се старая да се науча с телефоните да се оправя, обаче те блокират. И от всяко дърво свирка не става и всеки си има добри и слаби страни. Но от друга страна пък, когато живееш в общност и си с хора, които харесваш, ние се харесваме, осъзнаваме, че сме различни, всички сме различни. Заради много неща се харесваме. Виждаме си слабостите. И започваме да търсим пътища как с този човек, с тези негови слабости, въпреки тях, да се обърна към добрата му страна, към божествената му същност, към тази, която идва от любовта, която идва от мъдростта, не която идва от страха и от притеснението, от стреса, от егото. И да търсим средния път между тях. Това е... Виж пилотаж и сега разбирам защо толкова много общности са се провалили. Заради, тук ще разкажа една притча, заради усещането за вътрешна правота, защото всеки е убеден, че е прав. Никой в общността не отива да каже, аз сега ще ги оправя тя. Не отива да изрази себе си, извинявам се, и убеждението си, че той е прав и да убеди другите в правотата си. А другите само го чакат да свърши, за да го убедят него в собствената си правота. Не винаги го чакат.
Не винаги го чака, да, точно така. И понякога се получава говорилния. И тръгнали сме да правиме нещо, пък то времето за правене свърши, защото не можем да се уточниме позициите. И началото беше такова. Това е много познат период, нали? Независимо, че отмина, така много, много силно се помни. Избяга ми притчата, опитвам се да сетя за какво беше, но тя беше така много... За двете семейства. А, да, точно така, благодаря ти, следиш мисълта. Едно семейство постоянно се карали и живели в постоянни скандали. А до тях никога не се чувал никакъв глас от другото семейство, никакъв шум, пълна тишина. Един ден жената казала, не мога повече да разбера, да издържа. Иди да разбереш какво става там, как изобщо така тия хора съжителстват толкова мирно и тихо. Как не ги чуваме? И го праща него да отиде да ще слухтиш там на вратата, казва, докато разбереш всичко. Изложил той на ухото, слушал, по едно време чува шум от обърната кофа на земята. И ритнал кофата с водата, жената ми е пода. И казва, ох, миличка, извинявам се толкова много, извинявай, че не видях кофата. Сега ще вземе да ти помогна да изсушим всичко. Тя казва, не, в никакъв случай. Аз съм виновна, защото я оставих по средата. Трябваше да се сета и да я сложа в един ъгъл. Ти ми прости, че не се съобразих. Тръгнал се, той е прибрал се вкъщи, седнал мисля на стола и жена, какво, нищо ли не разбра? Бе, как нищо, вика, всичко разбрах, ама как да ти го обясня? Проблема, жена казва, е, че в нашето семейство всички сме прави, а там всички грешат. Ако наблюдавайки ситуациите, които се случват всеки ден, когато живееш в общност, то е като семейство с повече хора, нали? Ако живеете с майка си, баща си, баба си, дядо си и вие с съпругата и двете деца, нали, не дай си Боже, това никой не го пожелавам, но ако се е случило все пак, е, че това си е общо. Да. И тогава, ако човека до тебе направи нещо и дойде и ти се извини за това нещо, ти веднага си склонен да погледнеш, аз не бих ли могъл, може ли да създам по-добри условия това да не се случи? Поглеждаш веднага в себе си, но когато дойде на буквата Ф и ти каже, абе ти как можа да оставиш кофата в средата на коридора? Какво ще му кажеш? Ти кьорав ли си да е, че не я видях? Един и същи човек. Това е един и същи човек. Просто, когато дойде към теб и ти покаже желание за сътрудничество, извинявай, че направих нещо, което не е добро. Дай да поправя щетите, ти веднага има желание да му помогнеш на този човек да оправите въпросната щета. Но когато той не вижда собствената си грешка, да, вчера имахме един такъв случай с Ицо. Обажда му се по телефона и казвам, къде е греблото. Как му казваш ти грапа? А, Таша на край казва гребло, там грапа. Добре, къде е грапата? Ами виж там някъде. Ами потърсих на това място, на трите възможни места няма. Еми значи и в другите къщи. Другите къщи са през две улици. И аз се гледах себе си и реших, че нямам ресурс да тръгна през две улици да взема грапата. Някой път, когато грапата се върне в къщи нашата си, ще го свърша това нещо, то не е толкова спешно. И затворих телефона. После Ицо си идва и казва, нали знаеш, че там има строеж, там се строи, всичките тези инструменти там са нужни. Тоест, аз не съм му казала това, къде е грапата, не съм му казала просто като въпрос, най-вероятно в гласа ми е имал упрек, защото той иначе нямаше да дойде да се защитава, че е бил прав, че грапата е занесена там, защото на майсторите им трябва и така нататък. Но което аз казах, нищо на списъка с продуктите отдолу не пише грапа, да имаме още една, две грапи, шест грапи, няма проблем колкото трябва, но да има във всеки двор по една-две грапи. И в този момент се усетихме и двамата, че ако тръгнем по пътя да уточняваме, що той като е занесъл грапата, не е записал, че трябваше една. Кой е виноват? Тук оказа, че всички са прави, нали? Всички са прави, обаче когато всички са прави, няма да има хармония и мир. Докато разбрахме, добре, аз ще запиша, нали, да вземем графата, да каза и аз ще подна, ако забравиш, и така, и ще купим нова графа. И отново се върнахме на притчата, защото това е пътя, по който се върви. Никой човек няма проблем да докаже правотата. Колкото и глупави да изглеждат аргументите на слушателя, безумни понякога, говорителя е убеден, че се аргументира.
Значи е прав. Докараме ли се до там да доказваме собствената си правота, изгубена кауза е тази. Въпросът е да кажем, сега имаме тази даденост, имаме го този проблем или имаме тази цел. Кой с какво може да участва в нейното постигане? Какви предложения имате? Как да стане това нещо? Аз имам тази идея и свършиха ми се, нямам повече. Ами друг казва едно, и в крайна сметка се оказва в 9 от 10 от случаите, че никой човек не дава решението. А това, че всеки се е изказал, навсякъде е имало по едно зрънце работещо зрънце, и като се обединят всичките, става една хубава, здрава, честка сгроза. Като онези учени, които отишли при китайския дзен учител да обсъдят въпроса, защо е живот? Какво е живот? Но от Америка тръгнали един, втори, трети самолет, сменили три дни, пътували, така и най-накрая стигнали до въпросната хижа, до въпросния китаец-мъдрец. И още като влезе, той им казал, идете да се откъснете по една черка грозда. Ма ние сме дошли по-друго. Идете там на гроздите. Пръщат се те с черките с грозда. А сега го изяща. Но ние сме яли мисли. Да изяща го. Изяли го. А сега разгледайте чепките, какво виждате. Еми, какво да виждаме? Останали са сухите, милите, недобрите. Е, това ли е живота. От всеки човек да вземеш здравото зърно и да игнорираш това, което е сухо, грило и не работиш. Довиждане, лекцията приключи. Какво повече може да се каже? И то наистина това е живота. Да седне аз и да получавам този гнев, аз сега да ти кажа, ти къде са ти косурите. Значи той ген живот не стига, защото моите са толкова и неговите са толкова, и какво ще той като ми каже за моите, аз за неговите, и това няма да ни стигна 10 на 15 години. А през тези 10-15 години, дето ще се караме и ще доказваме, че единия е малко по-свестен от другия, нали? Бихме могли да направим доста по-добри неща. Дори само да си възпитаме децата, пак е дъркят версин. Много е тънка границата тук. Това е една... Целият живот е направен от дилеми с много тънка граница. Дори добротата и глупостта и те граничат. Навсякъде доброто и злото граничат. И ние трябва, за да живееме балансирано, да намираме тая граница и да ходим по нея. Това е всичкото тук, което вършим. Постоянно се лутаме от едната до другата страна на махалото, наляво, надясно, докато накрая намерим някъде този среден път, диамантиния път на Буда, който е нито прекалено опънати струните да се скъсат, нито прекалено хлабави да не свира. Това е нещо, общността е перфектна. Какво трябва да ни говоря за общността повече? Да сме на темата. Слънцето. По-хубаво, повече е слънцето на село, по-полезно грее, защото произвежда. Ами да, точно това е много важен момент да се каже, че щях да я пропусна тая тема и съм безкрайно благодарна на слънцето. Ходих си сега до Кипър за 2 седмици и първите 3-4 дни чувствах една носталгия, много силна носталгия по този начин на живот. Защото там няма нужда да правиш нищо. Дори в супера няма нужда да отиваш, просто пишеш имейл, какво ти е нужно. И те след 15-20 минути ти го докарват вкъщи. И даже се пошегувах със собственичката на магазина един ден, казвам, много съм недоволна от вашата услуга, защото идвате ми и оставят всичко на масата на верандата ми. Кой ще ми го вкара по шкафовете, по местата? Тя казва, ние нямаме такава услуга. Тоест, тя повярва, разбираш, там толкова вече са измързеливи и толкова нищо не правят, че се замисли, бихме ли могли да слагаме по шкафовете? Не, защото всяка домакиня на различно място из тези нещата няма да може. Но се замисли, допусна го. И тогава се замислих аз колко... Всъщност, защо се тръгнах от Кипа? Ами, живота ми се изпразни от смисъл. Значи, там имаш си жената, която всички си имате, или филипинка, или индийка, или някаква жена, която поддържа дома, домашна помощница. С големите дворови и градини си имат такива градинари. И ти като нямаш ангажименти, какво ще готвиш, да изпереш, да изгладиш, всичко свети, всичко просто е чисто, като нямаш какво да вложиш в това, градината също е наред и почваш да мислиш къде да отидеш.
т.е. да се придвижваш в пространството. Респективно ти трябва хубава лъскава кола, удобна, защото ти много време прекарваш в нея. Освен това ти трябва да имаш и някъде, защото само по хотелите ли да ходиш, то ти умръзва, значи трябва да си купиш някъде вила. Добре, ама само от къщата до вилата, то е само две места, малко, значи не е лошо да отидеш и в планината, една вила, една на морето. И ти се зациклиш вътре в един такъв материален сценарий, в който няма излизане. И в един момент, като спреш и се огледаш, аз всъщност какво правя? Аз съм паразит. Аз не произвеждам. Аз не давам, аз съм консуматор. Да, не лесно се изкарват пари, защото хората толкова години живеят по този начин, че не са забравили да мислят. Пък има казуси, които трябва да взимат решение. И когато ти им даваш идеи и им решаваш проблемите и те ти плащат за това, ти си изкарваш парите, само защото все още не ти е залинял мозъка и още не можеш да мислиш. Но това не е решение. Не е случайно кризата в Кипър дойде, първо там. Много силно консуматорско общество, в което почти нищо не се произвежда, там има офшор и туризъм. Като аз бях в офшорния бранш, като други хора са в туристически. И това е, няма по-друго да се прави. Сега връщам се тук на село. Постоянно през целия ден съм изправена пред изборите между едно полезно нещо, другото е малко по-полезно, а третото е полезно за някой друг или четвъртото е полезно за децата. Тоест, там няма безсмислени дейности, там нищо лишено от съдържание не се върши. И това дава едно самочувствие, което аз нямах в града. Аз имах страх от природата и много градски хора са така, идват хора от града, много градски хора го имат този страх от природата, защото непригодни сме за нея, ние не я познаваме, защото ние не познаваме собствената си природа. Сега, опознавайки природата, циклите, които я движат, започвам да усещам вътрешните си цикли, престават да ме плаши това, че има моменти, в които не съм тук. Опитвам се да вляза в тялото си, обаче аз витая някъде. Чувам някакви звуци, като тия, които чувам и сега. Такива. Или пък просто искам да си мисля за красиви неща. Да искам да витая в облаци. И това може да продължи 3, 4, 5 часа, цял един следобед, да не мога да се заземя, да сляза долу. И преди се паникьосвах, смятах, че изкупвам. И са ти работи, аз трябва постоянно тук да съм на штрек, всичко може да се случи. Сега знам, че планетите ни влияят. Какво? Ние сме различни зоди, различни хора, различни неща ни се случват. Различни настройки на телата ни, чисто физически настройки към повишените вибрации. Вибрациите се повишават вече не всеки ден, вече всеки час. И понякога не можеш, не е достатъчно да става само докато спиш. Не е достатъчно само нощта. Понякога се случват и през деня. Особено в дните, в които си давам по 10-15 минути медитация вместо час. И естествено е след това да имам няколко часа така да работят с мен, без аз да мога да направя нищо с тялото си. Тоест, нашите избори постоянно рефлектират върху това как се чувстваме. И аз не говоря за големите избори в живота си, къде да отида да живея или на кого да се омъжа. Говоря за малките постоянни избори, на къде да насоча вниманието си, с какво да се заема следващата минута или секунда. И постоянно да държа баланса в главата си. Не искам да върша неща само за себе си, да стана един човек, който само мисли за себе си, за собственото си удобство. Но пък не искам да отида от другата граница, която като в притчата един човек среща друг, натоварен с един огромен багаж на гърба и казва, за какво го влачеш това нещо? Така вика, влача го в името на добруването на моите деца. Моя баща го е влачил, за да добрувам аз. И дядо ми го е влачил, за да добрува баща ми. И казва, бе, ти добрува ли? Не бе, аз не добрувах, обаче децата ми да добруват, нали? Аз задял го на. Тоест, не искам да се натоваря и да влача цял живот нещо, което е напълно безсмислено и никой няма нужда от него, защото децата ми ще правят това, какво правя аз, те нали ме гледат какво правя. Ако аз цял ден смисля само за себе си, за собственото удоволствие или дори духовен ръст, те ще разберат, че аз трябва да мисля само за себе си, никой друг не ме интересува. Ако постоянно обслужвам някого, ще кажат, аха, значи живота е да си един обслужващ персонал, да си слуга.
Значи дай да натовариме това, да се наведем на две и да влачим товар. Ами нито едното, нито другото е, а точно двете. В един момент дигаш товара, носиш го малко, после го пускаш, защото и аз съм човек, нали, и аз съм хора. Като казал цигани. Отново стигнахме до един баланс. Отново стигнахме до онзита на клет, където къде е? От тук пропаст, от там дере. Нали, и козята пътечка. Всички залитаме и единственият начин да се намери този диамантен път е като падане. И казват, успехът е резултат на опита, а опита е резултат на неуспех. Тоест, без неуспех няма как да имаш успех. И най-важното нещо, посланието ми днес е, не се страхувайте от новото и не се страхувайте от грешките. Грешките са нещо прекрасно. Значи най-хубавото нещо, което може да се случи, е да сгрешим. Лошото е, когато се е натили, повтаряме една и съща грешка 40 или 800 пъти, което също е, навън се наблюдава много често. Виждаш, че не ти харесва резултата, обаче пак вървиш по същия път. Ма по едини с едни и същи методи се постига един и същи резултат. Няма как. Не ти харесва резултата, дай да променим метода. Цялото ми семейство, целият ми род, както се помня, няма човек в рода ми, който да няма бъбречни проблеми. И аз до 19 годишна възраст, постоянно, даже си спомням, 16 дни на нощ я имах криза, не излязох от болниците, какво ли ми надупчиха ме цялата и болките ми спряха. И след това си казах, добре, нещо в мен възроптя, а пък ме учиха вкъщи, казаха, ами това е положението, наследственост се наричаш, трябва да търпиш. Нещо много силно възроптя, казах, наследственост, това значи обреченост. Аз идвам тук обречена, така ли? Що ме лъжа тогава, че имам права и свободна воля? Като аз идвам тук обречена да страдам от бъбриз. Аз отказвам да страдам от бъбриз. Ще правя всичко различно от това, което правят те и я да видим. Прекалих с различията, защото направих такива безобразия, че да ми няма. Но пък разбрах нещата, които са ги довели до там. Ми аз от 30 години нямам абсолютно никакъв проблем с бъбриз. И абсолютно никакъв. Перфектни здрави. Обаче се лиших от някои неща, които целият ми род обича. Животинския протеин. Ако не месо, имаме в рода вегетарианци, но те пък силно са наблегнали на кашкавала, сиренето и млекото. Тоест животинския протеин продължава да влиза в тялото. И тук за храненето ще отворя само една скоба. Ще ми разрешиш да дам пример с тебе. Ицо имаше псориазис. Много години там, 6-7 години, в резултат на най-изключително стресираща ситуация, която му се е случила в живота, организма му в резултат на този стрес реагира с псориазиса. Мазахме, правихме, в Индия ходихме, може да затихне, леко да затихне, но не се излекува. От миналата година, от юни сме вегани, нищо абсолютно от животински происход. Защото чухме една лекция на Гари Оровски, в която той каза, че диабет, псориаза, те се отиват абсолютно категорично. И ми, добре, дай да пробваме па сега, какво толкова е. И няма, отиди си абсолютно. Даже миналия ден имахме гости, един човек с псориаза с много такава силна форма, не можа да повярва, че ито има. Каза, щеха да останат някакви белези, не си има. Имаш жестоки дори в главата, в косата. Когато отидеш на село, спомням си, преди няколко години дойде една лекарка от Пловдив с една си 9 годишно момченце и слязахме ние в кухнята и го след малко го чуваме да вика, лате, лате всички горе, качваме се, вижте, котето е меко. Той не беше майката дерматолог, бащата хирург. Те си му казали, че това е изключително страшно нещо, да пипаш там животни, всякакви болки и кой знае какво ще има в тях. И детето никога не е слушало никога. И като седнало на пейката, нашите котки много обичат да ги галят, само да седне някой. Та веднага автоматик с кута, за да го галиш. И то сигурно кой знае какъв стрес е живял, че това е нещо, цялото му е дошло в краката и кой ще прави, но го е пипнал, вероятно. И беше толкова впечатлено, че котото е меко. Интересно, какво ли си е мислил от това дете, че сигурно е като таралеш, дете тогава? Не знам какво си мисля. Но пък от друга страна, моя син, когато беше на 3 години, за първи път видя крава, и почна да вика, мамо, мамо, виж какво голямо куче! Тихо, това е крава. Не е крава, вика, кравите са такива. Защото в буквара са такива, книжка.
Какво правя аз? Аз какво правя? Как си възпитавам децата? Какви са тия глупости, дето не е виждало крава? Другото на 9 години не знае, че котките са меки. Какво правим ние изобщо? Когато обаче отидеш на село и дойде едно изхвърлено кученце, защото това се случва често, и те гледа в очите и квичи, и иска помощ, и е гладно, иска да го вземеш, и ти го вземеш, ти вече знаеш, че 10 години минимум или 15, ако има късмет, се обвързваш това същество. Когато започнеш да гледаш в дома си коте, куче, както и 5 коня ние като сега дето имаме, аз вече не мога да се представя, дори не разбирам, честно ви казвам, човек, който лапа месо, слага месо в устата си, не разбирам как се случва това нещо. Нали всички обичаме, всички казват, а, какво хубаво зайченце, о, какво хубаво пиленце, им се радваме. Пиленцето, което е такова хубаво, като стане такова, изем, че го издем. Какво е това канибалство, какво е това нещо, 21 век? Потрясаващо нещо. И там Гари Роски казва, всички вие можете да ме убедите, че човека е хищник и трябва да яде месо, ако затворите 2-годишното си дете в една стая, в която има само едно зайче, една топка и една ябълка, и детето изяде зайчето и започне да се играе с ябълката, тогава аз ще повярвам, че хората са месоядни. Но понеже всичките деца, с които направим експеримента, изяждат ябълката и играят зайче с зайчето, аз отказвам да приема, че човек има нужда да убие някой друг, да го изяде, за да се нахрани. Дори в Библията е казано не убивай. Там не пише не убивай хора. Там пише не убивай. Но тия работи не са ни удобни сега на тези, които обичат сочната пържола. Не е удобна тая тема. Не дай си Боже да има и сред нас такива, ще сменям темата. Да се отидем приятели, а не да се така. Ти искаш ли да кажеш нещо? Мисля, че е много подходящо да позволи на аудиторията да задава въпроси. Да, но ти беше написал неща, мислех, че искаш да го прочетеш. Така че малко време за въпроси. Ако за децата искате ли да кажа, но това интересува ли се някакво? Да. Имаме 2 деца на 10 и на 8 години, 2 момчета. Записвай ги. На училище тръгнаха на 15 септември с бодра стъпка с чанти на гърба и седмица или две по-късно да се започна. Мамо, кво е педерас? Мамо, кво е гей? Извинявам се, нали? Но това точно така се случи. Какви сте работи, откъде ги научавате тия бъде? Ти бъде ходят на училище, карма. Да, това ще кажа, не ходим на училище. Добре. И събраха се няколко причини, не само тази. Отидех там, направих си труда да се запозная с учителите. Учителя на по-малкото дете, много приятен, отворен човек, интелигентен. Там нямаше проблеми. Учителката на големия обаче. Да. Учителя на по-малкото дете. Там се живее в село. Той се е селен и въобще не е. Той е природно интелигентен, но не е интелигентен. Селенин с напукани ръце, нищо не знае, бюрото му е разхвърлено и казва, че нашия син е много добър, много по-напред от всички други по-тъмни деца, които са там. Няма нужда да го напращи. Да се седи. Той се е научил да чете и знае таблицата за умножение. Ставите програмата за втори клас. Да чете и да знае таблицата за умножение. За какво да идва тук? Когато иска да идва, като не иска да не иска. Учителката обаче, интелигентната учителка, да, закона казва това, закона това, по закон, абе ние не можахме една реплика да си кажем като хора, ако закона не стоеше при нас, не можехме да си кажем. И по закон, ето виж сега, аз си купувам по 2 лева медицинската бележка, купувам си по 20 лева, взимам 10 бележки и ги пиша сама. Аз ги пиша тези бележки, разбираш ли? Защо искаш да те лъжа? Аз не искам да те лъжа. И човека, доктора си направи труда да напише за 3 дена такава диагноза, за 5 такава, за 8 такава. И аз стриктно спазвам, защото е една проверка да отговаря на описателя. Защо да я играем тази игра? Просто хайде да се договорим. 2 дена в седмицата това дете няма да идва, 3 дена ще идва, 2 няма, за да може вкъщи да го обучавам по теми и въпроси, които вие тук просто не обхващате, не засягате. И аз не искам да излезе тъп профан, неподготвен за живот. Закона пак. Ей, няма да стане тази работа. Явно с закона казва, какво искаш, за да освободиш детето?
искам да го освободят, да получа там от, по закон от... Какво беше? Някаква инспектората. Добре, отидахме в инспектората. Първо го казвам, детето няма да ходи по 2-3 дена в седмицата на училище и тук съм категорична. Дайте го сега въпросния закон, да видим къде пише вътре, как да стане това нещо. Там и не може, не пише. Добре, какво пише? Дай да видим какво е. Единството нещо трябва да минат на индивидуална форма. Добре, ще минат. Какво е нужно за целта? Ами те трябва да бъдат надарени деца. Надарени. Имате ли описание за надареност? Какво е? Можете ли да ни докажете, че тези деца не са надарени? Какъв им е проблема? Жените се притесниха, защото не ли така. Само искам да ви кажа, че човек, когато много силно иска да, да постигне нещо, той го постига, защото цялата вселена се обединява да му помогне. Затова такова нещо, като не може закона, не знам си какво, не го приемайте. Горещо ви моля, приятели. Няма такова нещо закона. Закона е за да ви обслужва вас и мен. Нас. Не ние да го обслужваме закона. Ние не сме слуги на закона. Закона ни е слуга. И ако той не ни защитава правата, ще се промени. Няма да се променим ние. Ние сме си екстра. Закона ще се промени. Не се предавайте лесно. Дръжте здраво, защото и така, в крайна сметка го постигнах. Какво се оказа? Член 85, точка 2. А трябвало, между другото, Вселената наистина помага. Трябва да са спечелили на някаква олимпиада или някакъв паршив документ, нали? Знаете институцията, какво е? Някой авторитет да се е подписал на едно парче хартия, да е сложил и печат, да пише, че е този вече екстра, а този не е. А в Кипър, между другото, учителите много стимулират децата, но постоянно ги стимулират. И им дават дипломи хубави. Отлични, с голям принос в науката. Защо? Защото е сгънал правилно. Значи, дали са му квадрат и той го е сгънал точно по това. Никъде нищо не стъпи. И това е вече голям принос, разбирате, детето се е справило добре. И си запиши, мамо, имам грамота, сгънах това, отрязах това по линията. Това, което българина ще го направи, сигурно са затворени очи, ще е почне връз, повече го уме. Тук никой не си прави труд, тук лесно, браво, не се дава. Не може да стане това. Прекалено са интелигентни българи. И имах така, не знам защо ви донесах тези неща, сигурно като майка съм се радвала, не знам, но бяха в България. Приложих ми ги, както и оказа се, че децата са надарени. Виж как сгъбат, виж как режат. Но аз естествено не ми обясних, че щото сгъба и реже по линия. Просто виж, има принос в математиката, голям, и има принос в науката. Какъв първи клас, какъв принос в науката е? Но те не се интересуват, те не мислят. Щом се докарал там да си в инспектората и да обслужваш закона, да си слуга на закона, ти вече не можеш да мислиш, защото ти ако мислиш, ти ще отидеш да правиш нещо с главата си, а не да правиш да обслужваш закона. И щом хартиите са там, значи всичко е наред. Така, пътища има, който е решил да се изкара децата, повярвайте ми има. И сега следващата крачка, трябваше да им се изготви някакъв план за индивидуално обучение, което не сеща, че не стана. Няма и да стане. Още по-добре, няма притеснява, ще си го изготвя аз. Сега искам да кажа нещо много важно за тия, които се интересуват. Сега на 17 юли, след 10 дни на Лозана, е 8-та национална конференция за домашно образование 3 дни. От 17 до 20. Записала съм се още от февруари, нямам търпение да дойде. Там ще се, има родители, които ще споделят от много години. Значи аз имам малко опитности. Една цяла учебна година няма, без 2 месеца. Но там има хора, които изобщо не са си пускали децата на училище и ще споделят библиография, по какви книги, какви теми засягат, как докосва детето така, че да се концентрира. Защото аз се видях в чудо тази година с учебниците, които такава невероятна вътре и тъпота и лъжи, учебника по човека, обществото започва така. България е нашата родина и тя е най-красивата страна в света. Това е първото изречение. И Джибани казва голема, мамо, виж какво пише тук, бе. Ние миналата година го учихме същото за Кипър. Кипър е нашата родина, тя е най-красивата страна в света. Но сега какво е истината? Разбираш ли, казвам, защо не искам да ги учиш тези неща. Айде сега да седнем двамата с един молив и считаме готовията. Служи си ръкавица, да не пипаш мръсния учебник, да не си изцапаш ръцете. Той е нов, защото бъдем мръсотиите, де че прочетем. Нали? Да подготвя да че има и глупости. Заедно зачерпнахме една трета от уроците и му казах, това е препоръчвам ти да не ги четеш изобщо. Но ако искаш да видиш какво съм зачерпнала и защо, прочети го, за да видиш. Къде е?
Примерно в четвърти клас пише, че лекарството в човека и природата, всички лекарства се създават от петролни продукти, от нефт. И нарисувано с картинки лекарства се създават от нефт. И повече това никога не се споменава в живота. Защото ако го кажат на един десетокласник, той ще го запомни. И няма да иска да ходи в аптеката да стимулира фармацевтиката. А как така? Това е много важно за тези, които са и собственици. Те си искат парите. Ти си длъжен. Цялата тази система е построена така, че доктора да ти вземе една част, фармацевта друга част, за да може пък по-бързо да си отиде, защото колко години пък ти ще соцваш пенсия. Там си докретал до пенсия, виж там, вземи я 5-6 пъти и се заминавай. Не е рентабилно. Да. Така че не можем да очакваме от системата да ни помогне, да ни обича, да се грижи за нас. Ако все още някой вярва на това нещо, моите съболезнования към неговия нисък ръст на развитие. Само това, да ме прощава, но съм се обещала да бъда откровена. Системата не е и враг. Значи тя не е приятел и тя не е враг. Тя е един експеримент, който се прави с хора, да се види доколко човек може да се откаже от собствената си глава, от собственото си мислене, от собствения индивидуализъм и колко силно го привлича стадото, колко силно иска да бъде овца. И този, който много силно иска да бъде, не е лошо да влезе да седи там в тази система и да експериментира до тогава, докато му омръзне. Тоест, ние не сме против системата, нито я плюем, нито я защитаваме. Просто казваме, че там се извършва този експеримент. В един момент, в който човек каже, аз искам да живея, но не така. Искам да живея различно. Искам да ме събуждат птички. Искам да не ме интересува дали е четвъртък или вторник. Искам да не знам колко е часа. Не искам да ги знам тези неща. На село времето тече по друг начин. Който е живял вече на село, Калуян със сигурност, че ме подкрепи, Косю, часовете имат друга продължителност, деня, всичко е различно, не е като в града. Ти можеш да си разграфиш, ти не можеш да... То трябва да се преживее, не може да се обясни. Има достатъчно много места човек, ако поиска, да отиде, да се откъсне, да се остави, както се сваля дреха, градските проблеми и начин на мислене в града, да излезе и да каже, аз съм празно съзнание, аз нямам никакви очаквания, аз нищо не знам и сега те първа ще се отворя очите за всичко, което става наоколо, всичко, което ще се случва. За да може да сложи на едната ръка познатото в града, на другата ръка новите усещания, които му дава природата и селото. И тогава вече да направи реален избор. Това е избор. Да избираш между града и града, какъв избор? Да избираш между счетоводител в тая фирма или счетоводител в оная фирма, какъв избор? Нали пак си счетоводител, нали пак си на стол, нали пак си през компютъра, нали пак имаш работно време, нали пак цифри гледаш цялата ден. И да си задемеш, живота е твърде кратък, твърде кратък. Първите 20 години изобщо не искам да ги броя и да говоря за тях. Последните 10-15... Първите 20 години би трябвало да ни подготвят за живота, което ще водим те първо. Но би трябвало. Но за влизане в системата, просто ти излизаш... Аз говоря за нашите първи 20, тук всичките. Кой тук е израснал извън системата? Ако има такъв, да не ме слуша, какво говори. Той не бъде за него. Ето, виждаш ли защо не да слушаш? Последните 10, да речеме, и за тях няма да говорим, защото те пък са... Добре би било да са години за размисъл, равносметка, за навлизане в себе си, за споделяне на опитност и така. Тоест практически ни остават дни 30-40-50, най-добрия случай години, активни. А това изобщо не е много. А това изобщо не е това, докато се усетиш, докато ми часам на 50, още малко и ще празнувам 50 годишно. Кога минах? Аз това опитах, кога опитах, тък му вече разбрах какво горе-долу искам в това посока и вече съм на 50. Нямаме безкрайно много време да стоим на едно и също място, да правим едни и същи неща. Не за мястото, нали... Да правим едни и същи неща. Хубаво е човек, ние не знаем какво искаме, повечето хора не знаят какво искат. И научават какво искат,
чрез опознаване на все повече неща, които не иска. Тоест, започва да се свива кръга. От това го питах ми го, не. И вече започваш от по-малката кошница да бъркаш. От най-малката края казваш, ето това е моето. Но ако седиш цял живот пред компютъра,